Битие 12. Божия призив към Аврам. Тогава Господ каза на Аврам: излез от отечеството си и от рода си и от бащиния си дом и иди в земята, в която ще ти покажа. Ще те направя голям народ, ще те благословя и ще прославя името ти. И ще бъдеш за благословение, ще благословя онези, които те благославят, а ще прокълна всеки, който те кълне. И в теб ще се благославят всички земни племена. И така Аврам тръгна, според както му каза Господ. И Лот тръгна с него. А Аврам беше на 75 години, когато излезе от Харан. Аврам взе жена си Сарая, племенника си Лот, целият имот, който бяха спечелили, и хората, които бяха придобили в Харан, и излязоха, за да отидат в хананската земя. И Аврам пропътува земята до местността Сихем, до Дъба море. В това време хананците живееха в тази земя. Тогава Господ се яви на Аврам и каза: на твоето потомство ще дам тази земя. И там Аврам издигна жертвеник на Господа, който му се яви. Оттам се премести към хълма, който е на изток от Ветил, където разпъна шатрата си. Ветил оставаше на запад, а Гай на изток. И там издигна жертвеник на Господа и призова Господнето име. После, като прибра шатрите си, Аврам все напредваше на юг. А в земята настана глад. Затова Аврам слезе в Египет да поживее там, понеже гладът беше се усилил в хананската земя. И когато приближи до Египет, каза на жена си Сарая: виж сега, зная, че си жена красива на глед. Египтяните, като те видят, ще кажат: тя му е жена, и мене ще убият, а теб ще оставят жива. Кажи, моля те, че си ми сестра, за да ми бъде добре покрай теб и да се опази живота ми поради твоята дума. И като излезе Аврам в египетската земя, египтяните видяха, че жената беше много красива. Видяха я и фараоновите големци и я похвалиха на фараона. Затова жената беше заведена в дома на фараона. И заради нея той направи добро на Аврам, който придоби овце, говеда, осли, слуги, слугини, ослици и камили. Но Господ порази фараона и дома му с тежки язви поради Аврамовата жена Сарая. Тогава фараона повика Аврам и каза: какво е това, което ти ми причини? Защо не ми каза, че ти е жена? Защо ми каза: сестра ми е, така че и аз си я взех за жена? И така сега, ето жена ти, вземи я и си ги. И фараонът нареди на свои хора да изпратят него, жена му и всичко, което имаше.